Ако пропуснете почивката 1, гледайте почивката 2 на 5 декември във всичките кината. Ако сте пропуснали такова на почивката 2, гледайте почивката 1 на 10 октомври с Светът на банката и приятни почивки с двата филма на Светът на банката. Там ще ги намерите в канала на Светът на банката, гледайте ги, коментарите пишат на 5 декември почивката 2 и почивката 1 на 10 октомври, заедно в кината. Всичката България, купите си билети скоро, защото така ще свършат. Купете си билети още сега. Ще попълните почивката 2, гледайте от почивката 1 на 10 октомври. Вземете всичките билети преди да са свършили на почивката 2 и почивката 1 на 5 декември и на 10 октомври. Очакваме ви до скоро виждане и отделете на трите каналата. Росен Димитров истории и още повече Росен всякакви клипери и още повече и технологията. 3 канала наведнъж отделете кабанката, защото там няма да качам само технологии, но разбирам всичкото ви, това е микс. Айде до скоро, гледайте почивката на всичките кината в България. Айде до скоро!